Отивам в Алди, защото обещах на моята мила съседка, майка ми, ето и викам, да й купя прах за пране. Нямам идея доколко ще работи Алди, но ще се пробвам. Мисля, че трябва да е отворен. Така ми се струва. Хоп! И тук има един турк, дето от него си купувам маслини. И тук го работим. След влезем в Алди. Разградено. Зеленчуци, нормален магазин. Също е ефтин и ми харесва повече от Lidl. Само искам да видите магазина от Тоскан. 1 евро 11 плата. Фреш кезе? Не. Набързо ще погледна сирената. Нищо интересно. Аз естествено харесвам фета. Кога харесвам? Другите кой ги харесвам? И това